Здравейте хора, аз съм Антуан Бея и днес ще снимам на Майнкрафт. Bedwars? Да. И да, значи искам да видя има ли свободен мап. Не. Затова, когато се завърна, ще има... ще спра клипа на пазаде. И когато започне играта, ще пусна клипа. И да, връщам се хора. Започнем, ще играем на мапа Winter. Той е много хубав, снежен е. И се парзаля яко. Но, е много хубав мапа. Поне за мен. Много се е хлъзка. Това ще е гано. И правим пътя към Мидъл. И този клип ще е само за следобед. Пък вечерта ще има пак, мисля, че клип, но или може би ще има, или може да няма. Не знам. What? Чага. Искаш и е така малко история, но така е по-бавно. Не, чакай сега. What? Пичага. Oh, fuck. Пичагата се метна. И за да те направя щастлив, ето тук ще бронираме и това. Цък, цък. Хетка по-мекейф и моста ни. И нека си довършим моста. Цък, цък, цък. Няма никой след мен да ми дава. Или там може да има. Я да пробвам малко да им помогна с пътчето. Ей, бат Георги, какво правиш? Я дай да ги видя. Охо, те сега ли ще се бронират, бе, боже! Аз вече взех голд. Аз не помислих за връщането. Добре. Не! Той бе ме носа. Как бе човек? Айран поне да има. Добре, айран има много. Има много айран. Това е много хубаво. Печерата ни направи пътя. Това е много хубаво. Вей, как си? Как се чувстваш? Доста добре. Казал. О, това много телепортва. Места ни. Ано нещо. И той е с такова като мен. И да, и не. И да се... What the fuck, ще да падна. Оп. Легото си не стои много ужасно. Просто нямам думи. За да го пиша. Кой каза, че нямам думи? Ей, сега ще го пиша. Хоп. Аз съм пазач, така че ще се забравя яйцето. И да, и не, и да се чудите, аз си заобгадвам винаги яйцето на тази игра. Независимо дали нямам или имам. Аз в повечето случаи нямам. Много рядко имам, но пък от друга страна, па да си го заградим. Цък. Добре, правихме го. Мога пичага другия, не знам къде. Сега ще го проверя. И аз паднах с диамантената броня. И както иде, аз съм някакво с пичага, с пропага. И тези изобщо ще правят ли път? Мисля, че не. Те изобщо живи са добре. Искам да проверя това. И също сега ще се бронирам. Надявам се мода не е лепнал, плиз. Или лепнал. Не знам. И
мимо, не знам къде отиде. Мисля, че лефна. Или не мисля правилно. Не, лефна. Аз не го виждам на цялата... А, не, не е лефнал по-скоро. Той по-скоро си прави пътя моя човек. И чаката ми. Да, ами той какво мислиш, че... Той пиче мега як. Не да хаби на разно ресурсите. Надявам се. Е, не. А, да бе, едно отпусна. Добре, обаче печагата е там. А голда ми там ли? Не. Бе, печагата, знам как така прави пътя. Но надявам се да успее нещо да направи. Още голда ли ми е излезнал. Така. Той голда, щом не ми е излезнал, пък камо ли? Айрама. Що майрана не ме е излезнал де? Кама ли пак голда? Къде ме бай херто? А, добре. Тук е, да не се затвори там. What? What? Това не пуска. Много странно. Не пуска изобщо. Ето, сега ще пуска. Щото падна с много хубави неща, но какво направя, тя вече направи пътя. Аз освен да взема една, за да й помогна на проста кирка. Сега дано да е тръгнал айрон генератора. Да, тръгна. Това не работеше. Аз не се бъзи към попа. Не работеше. Айрон генератора. То за това. Ще е фарме тук. Пускай ми по-бързо. Да не се бъдеш пак лок. Надявам се моя да е още там. Прай 6 голд спауна. Прай 6 голд прайс. Надявам се. Дай ми. Колкото и да е голд. Но... Добре, добре. Дай ми ги, плиз. Ей, шит. Ей, шит. Не ми дава да е това ничка. А, не, тя пък е пърна. А, не. Съм павър зелен. Бъскам се. Това пак няма пуска. Чупай, хорошо. Но това пак няма да взе въщо. Оп, чакай, ще падна. Пак Георги. Ем падна. Това ще е по-добре. Сега ще нямам блокове. Тя направила всичко моето, аз трябва да й благодаря. Ти са рептия. Не ме виждат в момента. Надявам се и моите да не я виждат. Но като гледам, се я види. Много е бавен. Пич. Айде бе. Мързай. Дамянчо, дамянчо, оп. Съм да им се метна, да им се пробвам. Е, не, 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 те са заградили всичко. Само и как ще го направим това? Оп, искаш да направим? Ох,
ne. E ne, ti me baš, e ti me baš, ti me baš. Aj čekaj. Čekaj. Ne, shit. Никой не идва към нас. Надявам се, аренда има. Добре, няма. Пак. Не знаем защо. Абе, аз какво с тях ще се занимавам? Взимам една проста кирка, отивам за барик. Добре, не знаем, пак го няма. Добре, перфектно. Няма що, хора. 10 минути стана този клип. И сега ще го приключвам, защото наистина ще ги изнеса. Няма. Не се шегувам изобщо. Ето, ей сега само е с тази печага. Ще изнеса. 100% съм сигурен. Аз няма с тях да се занимавам. Сервер will restart. Сервер is restarting. И да, хора, на това не е disconnect. Това е рестарт. Смисъл, сервера се рестартира. И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк и се абонирайте за мен, за да получавате всеки нов клип от този канал. И до следващия клип. Чао!